Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мини Портогалката. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пропивай, сине. Остави ме, нека се напия, изтрезея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш, тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледа моя син да страда. Сърце голямото, да знаеш как го мразя. За нея бие самото, боли не забравя. С това сърце голямото, на мене ти прилича. Да но простиш вината ми, ще като мен обичаш. Остави ме, нека се напия, изтрезея ли ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да страдаш, тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли от обич да умираш. Болка е по-страшна и от рада, като гледа моя син да страда. Тя не заслужава. Остави ме, нищо не разбираш, как боли.